Здравейте, аз съм Георги Янев и вие гледате Music Space TV. Вие гледате Music Space TV, аз съм Гери Туриска. При мен е най-добрият български китарист, раждан някога в света. Здравей, Жоро Янев. Здравей, Гери Туриска. Чак най-добрия, не, има много добри китаристи в България. Къде? В България. Така ли? Да. Аз мисля, че ти си един изключително добър китарист. Ставам. За какви проекти си се захванал сега? Ами освен обичайните проекти, в които свира, продуцирам също някакви неща. В момента продуцирам на Вяра Атова. AV. AV, да, това щях да кажа. Две нейни парчета продуцирам в момента. Работи върху едно бавно парче на Мария Илиева. Още за такива неща. Това, което си правя по принцип. Снощи си разграфа. Да, на представянето на албума му видяхме те на сцената. Имаше много интересна визия с ни очила. Да. Това беше по изискване на артиста. А графа ли ви определя как да сте облечени на сцена? Ми по принцип не, но нали, чат-пат каза да си сложим някакви такива неща или такива неща, но на мен ми се обади вчера се добят и каза да си вземеш очилата. Mm-hmm. Щом трябва да си ги вземе. Това е поръчка. Поръчка си беше това с очилата. Ако ви каже утре всички са сватбени рокли? Това ще е интересна поръчка. Ами не знам. Не би се съгласил. Що? Ако е с някаква цел и нещо стане весело, що не? Станете булки. Може за новия му сингъл Булка. Абе, Булки звучи малко така, не знам дали има нов сингъл Булка, но поне аз не свирах него. Не, няма, не. Стига сега шаги на гърба на Влади, ние много го обичаме, нали? Естествено. Влади, обичаме те.